Втори попитах тук ли? Аз съм втори. Така, трети. А? Четвърти. Няма го. Пети. Тук. Кой е? Шест. Седми. Осми. Тук. Девети. Девет. Десети. Тук. Единайсти. Няма. Дванайсти. Тук. Кой е? Аз съм. Тринайсти. Тринайсти. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Нямам 27. Така, някакви въпроси има ли? Знаете, че в много малък срок трябва да завършим така поне още две-три теми. Това ще бъде един цикъл. Кратък цикъл, в който обаче все пак трябва да спечелите някакви точки и да имате оценка. Аз мисля, съм обявил как става, нали? Тъй като е времето малко, я затворете ти идиоти там. Тъй като е малко времето... Ало, чакай малко. Да ще свърши часа, още не може да почнем. Аз седни, ако обичаш, както е, що ще чупиш. Уния, които най-много допринасят за решаване на проблемите в съответния час, максимално количество точки беше до сега 3, сега ще стане 4, 3, 5. Оня, който най-внимателно, старателно е осмислил и си е направил хубави изводи. Така, не сте намерили подходящ момент да се разпускате сега, а вие демонстрирате, вие излъчвате безразличие. От първата минута аз стоя и чакам тук и да видя, трябва ли да ви се помоля аз да почнем или вие трябва да ми се помолите? Кой е заинтересован? Мен знаете ли колко ме вълнува вие какви оценки ще имате? Изобщо. Обаче вие сте си безразлични към собствената си участ тук. Значи ти се едно дали ще ходиш на правителната. Не сте пляскало положение до тук. Има още малък шанс да се промени очерталата се така гибел или провал. Очерталия се провал. Пълно из хора във вашия клас. Писах ли ви аз за първият цикъл оценки? Да. И двойките ви стимулираха още повече да се разпускат. Ето. Пълно с двойки. Трима, четирима са, петима нямат двойки. И какво? Какъв ефект от това? Още повече да не работи. Защо да не работи?
Системата е идеална. Тя е във ваш интерес. Това, че вие не сте се така опитали да осмислите, изцяло във ваш интерес. Искате ли я сега да ви дам писмено изпитване на всички, да пиша на всички? Вие можете ли да разберете кое е във ваш интерес и кое е не? Заповядайте. Да. Да, а само ме интересува каква е темата. Така, за другия път темата ще бъде, тъй като много малко време остана, запишете си какъв е смисълът на законите и законността. 11-та тема. Какъв е смисълът на законите и на законността? Искам само да кажа темите, тъй като всяка тема е така част от нещо по-голямо, по-голямо цяло. Ето това за законите е продължение на 10-та тема, кога обществото става жив организъм. Значи, ако само искам това да ви предупредя. Ей, ало, пак взе думата. Ако някой почне да чете тая тема и му се стори, че нещата тръгват от някъде и той не може да схване връзката, ще му се наложи да прочете малко от предишната. Значи аз съветвам така, ако се окаже, че не разбирате защо така от тук се тръгва, трябва малко да прочетете от предишната тема, да схванете в каква връзка се казва това и тогава нещата ще отидат на своето място. Хайде сега, които за днес са правили изводи, заповядам. Значи, на първият въпрос, както да задаваме своя свят, искам свободният, това ме интересува, свободният индивид няма как да работи на среда, в който живее, защото чрез прогнозирост се връзка между собственост и свобода, индивидът става господар на среда, а и собственост. Да. Какво първата точка? Първа точка. Така. Дайте се всичките изводи. Да. Да, остави отвърна, върни се. Така, друг някой желая ли? Добре. Как свобода се създава с този свят? Свободата не е само както или самосъзнание, във вътрешността на човека, отдалено в тялото, сърце и душа. Свободата трябва да се разпространява и да обхване човешкото битие. Човек сам трябва да направи свободен в своя свят. Така. Други изводи. Някой друг, който е чел, мислил тази тема. Да. Да, добре. Да.
Те разбираме ли? Някой друг, когато даден човек се изкаже, може да коментираш, да изразиш съгласие, несъгласие и така нататък. Само един въпрос, а може и въпрос да задавате. Ето сега аз ще му задам един въпрос. Един човек, който не просто се... Ало! Ей, пречиш ми. Излез се, ако ти с какво ще се занимаваш тук? Ние не чувствате ли, че нещо правиме тук? Трябва да работиме така по този предмет. За какво си дошъл изобщо? Значи един човек, който не просто се осъзнава като свободен, но е направил нещо, за да реализира свободата си в дела, постъпки около себе. Тоест, може да кажем за такъв човек, кой бърбори, бе? Че е автентично, истински свободен, действително свободен. Действително свободният човек не просто си мисли, че е свободен, а той се изявява непрекъснато като свободен човек. Така, как се чувства един такъв човек, когато забележи, че около него има, примерно, дори само един човек, чиято свобода е накърнена, потисната, ликвидирана и така нататък? Как се почувства такъв? Защото ти на едно място каза, че той човек е. Как? Значи един истински свободен човек забелязва около себе си хора. Те, ако кажем несвободни, има хора, които са избрали да бъдат несвободни и на тях може би така им хареса. Обаче виждаш едно човешко същество до тебе, чиято свобода е под въпрос. Някой е... се е намесил в неговата свобода, потиснала я и така нататък. Как се чувства един такъв човек? Застрашена ли е неговата свобода? Не. Е, значи, какво излиза? Щом аз съм си добре и съм свободен, не ми пука около мен свободни хора ли живеят или не свободни, така ли? Чакай. Аз не го питам. Вие сега няма какво се месите като тия бабичките на улицата. Да, защото не правим. Така. Да, ако един е най-свободен, е обучение на време.
Така. Някой друг иска ли нещо да каже? Знаете ли да кажа това за това най-важно? Всеки човек, в момента повечето хора, всеки мисли за себе си и трябва и ние повече да направим една. Най-чисто си хора, само те не са. Тях да не кажа, дали бъде да работи на някакъв начин, защото както ние мислим, в момента както ми се случва да мислим за някакъв приятел нещо, той е голям проблем, то няма пука да дали аз съм добре. И вие казахте, кой е интересен, това е интересен, да, че това си гледате. Давайте. Само реакцията ви ми показва, че изобщо не сте схванали за какво говоря. Не, не е писал. Този, който не е свободен, е писал, той не може да разбира свободата. И той е страх да прави своята свобода. Който е свободен. Който е не свободен. Страх. Го е страх. Да. Аз попитах. Един човек, който се държи като свободен, който се съзнава и който действа, постъпва като свободен човек, открива, че около него има хора, чиято свобода е застрашена. И сега, как се чувства един такъв човек, като той каза едно мнение, той тук не си каза какво. Разбрали ми въпроса? Така. И съгласен ли си с него? Така. Някой друг иска ли нещо да каже? Какво е разбрал? Моля? Вижте, с ваши думи и така нататък, но по правителния изпит опитайте с ваши думи. Трябва да четете, да схванете за какво става дума. Ще ходите на изпит. Аз ли да спечеля? Ти трябва да научиш. Без да... Без да се... Аз предупреждавам, ти си ходи колкото искаш. Всички предмети ходи на попредителен изпит. Това си е твоя работа. Ти какво... Ало, ти мен ли ме смяташ за отговорен за това попредителен изпит? Я какво на хаосство и безочие. Не си е мреднал пръста да се спаси от попредителния изпит, аз съм бил виновен, че съм го заплашвал. Ти не можеш да си направи сметка, че е глупаво да ходиш на изпит. Проспал си си времето. Това си е твой проблем. Какво сега всичко ще изопечиме? Аз съм ти виновен за поправителния изпит. Нямам право да те предупреда. Имам пълно право да говоря каквото искам. Аз не случайно го казвам. Ходете, щом сте свободни, ходете, моля ви се, на изпити. По всички предмети ходете. Това ли е свободата? Какво сте се настроили тук? Слушай, ти като си се захванал да учиш средно образование, в него се включва такъв предмет, философия на правото. Така. И ти искаш да ме убедиш, че няма да четеш изобщо, я ще те пусна. Така ли? Та няма да стане. Михай... Ето той имал свои някакви мисли. Той не е... Аз съм твой възмин. Аз съм твой говорим. Така, точка по въпроса. Имаме много малко време и с глупости няма да се занимаваме. Иска ли някой да каже какво е разбрал от днешната тема? Ще ходите, ако трябва целият клас. О, да видите как хубаво се ходи на изпит. Ще ходите. Всички, аз съм безжалостен към нахалниците, които не само, че ги мързи. Всичко около нас пълно е с мързеливи хора. Обаче те си мислят, че имат моралното право да са мързеливи и че всички трябва да им правят отстъпки. Даже трябва да един вид да ги уважават, че са толкова мързеливи. То се е станало норма това. Аз каквото искам да кажа, го казвам. Ти много ли си работлив? Я кажи какво научи днес, по днешната тема. Какво? Какво? Ученето е работа. Ученето е работа. Ученето е... Много сложен вид труд. Ученето е един от най-сложните труди. Това е умствен труд. Ти какво работа смяташ да носиш камъни? Това е работа, те? Не е работа. 40 градуса, 10 мъжи, където пак вънка.
Еми да са учили, за да не купаят. А мислите, че просто може да работи, защото не може да се мери колко е работа? Без да говориш глупости, сега нямаме време да се занимаваме. Кажи. Не се обаждай повече, ще ти пиша забележка. Ало! Учиме една тема имаме за собствеността. За собствеността ли е темата днес? Така, само за собствеността ще говорим. Я ги виж какви са нахалници. Продължавайте така. Има 2 часа още. Ако не изкажеш никакви точки, ти пиша двойка за този цикъл. Я да видя, кой е седми номер? Дай да чуем твоите изводи. Ама, аз съм казал, задължително е да се записва. Две наказателни точки. Кой е 15-ти номер? Твоите изводи къде са? Кой е пети номер? Дай да чуем твоите изводи. Отваряй тетрадката и мечти изводите. А сега те първо да питаш коя тема и така нататък това. Така, кой е 23-ти? 23-ти от същото. Така, кой е 22-ти? Имаш ли? Няма. Ето аз във вашия клас кажи речи само наказателно. 13-ти кой е? Дай да чу. Който е имал, той трябваше сам да каже, искам да се прочете изводите. Не, не, който има изводи. Аз нали до сега вика, кой желая да се прочете изводите? Няма такъв. Значи, огромната част от... Вие сте ми класни, а? Огромната част ще ходят на изпити. Това са хора, които нищичко не правят и същевременно най-безочливо казват, ама за какво да учим? Преди малко без. Я не ми отвари такъв език, бе! Нахалник такъв! Без да ми се обаждаш! Как ви не е срам малко? Внимавай какво говориш! Аз с теб се занимавам от първата минута! Я го гледай ти! Лъжа аз! Безжалостен ще бъда за нахалниците, които не само че не учат, а смятат, че имат морално право да не учат. И че учителя им е виновен, защото те не учат. Я го гледай ти. Че имаш много проблеми ти. Без да си го обаждаш повече. Безсрамни си такива. Я ги гледай ти. Ти не знаеш какво искаш, как ще кажеш нещо. Ти изобщо знаеш ли какво искаш? За какво дойде в този час? Кажи да, за какво дойде? Да научиш нещо. Те ли? Какво научи?
Нищо. И какво смяташ, че си много велик и тук всички ти се радват, така ли? Така, кой е, казахме 13, кой беше? Аз. Имаш ли извод? Не. Така, 10 кой е? Аз. Няма. Нямаше. Така, 11 кой е? Няма. Кой е той? Така. 21 кой е? Аз. Двайсет пети кой е? Няма. Двайсет седми кой е? Да, след малко ще си. Тие дето са се занимавали, атмосферата е така, че ако се дори един-двама да са, те нямат никакво настроение да разговарят в такава обстановка. Абсолютно. Човек става пишман, че се обадил. Убиват се желанието на всички да се занимават. Да, за едно такова обаждане като вас, разваляте обстановката и настроението на хората. Моето го развалихте. Моето настроение, аз им и винаги идвам с огромно желание, вие развалихте моето желание да се занимавам. Казваш това, което искаш, но тук не ти е мястото да го кажеш. Ходи го кажи там на улицата. Тук учиш философия. Ти много ли добре разбираш какво е философия? Да обсъждаш. Кога си, какво ще обсъждаш? Ти няма какво да кажеш. Какво? Ти не си мислил по тая тема. Как така ще ми кажеш нещо? Какво ще ми кажеш? Мен не ме интересуват такива мисли на хора, които бърборят без да си дадат сметка за какво изобщо става дума. Да се хвана, за да те оформям, нали? Точки имаш ли събрани? Да, имам 8.